Това е бизнес дели, икономическото предаване на телевизия Европа. Отново добър ден и нашите радиослушатели на 105.6 на частите на град София. Радио Европа, новините сега. Преминаваме към следващия наш гост в студиото, доктор Марина Стефанова от Българска мрежа на глобалния договор на ООН. Здравейте! Здравейте! Честит празник! Честит празник! Много се радвам, че сте тук при нас. Специалист по корпоративна социална отговорност. Спокойно можем да кажем. Ние представихме преди предишната ви визита тук при нас един учебник, който може би продължава най-вероятно да бъде единствения на пазара подобен. Тема, която е много важна, сега ще я коментираме за една конкретна индустрия, която така можем спокойно да кажем, че полага усилия в последните години в тази насока, да не кажа, че от индустриите може би е най-активната, макар че много-много не се говори за това. Става дума за добивния бизнес, бизнес, който в България е с история. Да кажем всъщност, че наистина компаниите правят много неща и може да бъдат погледнати през различни ъгли. Всъщност, това е наистина водещ бранш в областта на корпоративната устойчивост и отговорност. Дали защото такава му е природата, дали защото очакванията са такива, все пак говорим за тежка индустрия, за добивна, с хора, с множество заетост. Обичайно това са големи компании, базирани в по-малки населени места, защото очевидно там, където са природните ресурси, там е голяма част от предприятието. Очакванията са много, а пък натовареността, особено негативната, си се носи десетилетия наред. И осъзнавайки тази цялата своя отговорност, отделните компании много бързо са осъзнали факта, че заедно могат повече, много повече. И всъщност активна минно-геоложка камера ние имаме от 91-а година. Да, и наистина е бранш, който има сътрудничество между компаниите. Това е положителната, положителното обединение, положителното откъсване от един негативен такъв съответствие. Така че всъщност добрите компании, онези, които се стараят, онези, които работят законно и надграждат над закона, по положителен начин да отлъчат онези компании, да се различат от тези, които нямат такива практики и формират, мисля, че обединяват над 90% от бранша, което означава, че само онези, които наистина имат различен бизнес модел, не са включени, не се развиват. А пък няма какво да говорим за наистина най-силните водещите компании, три минни добивни компании в България. Това са Сарел Медет, Челопеч, Дънди Прешъс Метал с Челопеч, Крумовград, да, и Елаците Мед, защото наистина тяхното влияние, тяхната водеща роля се вижда не само в индивидуалните практики на отделната компания в някои от направленията, а и като мотор, като инвеститор в цялата общност, така че, например, какъвто е доброволния стандарт за устойчиво развитие на минната индустрия, да помогне на всички компании, да включи онези по веригата за доставки, свързани с планирането, с транспорта, онези, които нямат такъв голям ресурс или нямат такъв капацитет, че да могат да направят качествен преход от едното време в другото време. Можем ли да дадем конкретни примери за конкретни практики, които се правят в, може и в отделни компании, може пък и на общото така фирмено ниво? Разбира се, че може. Аз съм щастлива, че в учебника, който споменах в началото, има 6 добри практики от компании. Те са насочени в почти всички направления. Т.е. имаме в здравословни и безопасни условия на труд, където и трите компании, за които говорих, имат наистина златни правила. Минната индустрия, въпреки че е изключително тежка, за миналата година отчита 121 трудоизополуки само, от които няма смъртен случай, което считам, че наистина е добро постижение. Още повече, че този тенденция се увеличава, т.е. намалява броя на злополуките, да, на годишна база. Тези златни правила, примерно за Дънди Прешъс Металс и тяхната група в България, важат под формата на електронизирани наръчници, на постоянни практики, на филми и други различни интерактивни начини, по които да включиш отделните служители, защото, нали, разбираме, че въпреки че всички знаят, че целта на всеки е да се върне здрав от работа, това е ежедневна дейност. Понякога път тя досъдява, понякога път след толкова години практика си казваш, всъщност наистина толкова ли пък, чак нямате друго какво да кажете, че едно и също да повтаряте. Но това е от ключово значение, ценност в компаниите и даже примерно в тази компания, която споменах, Geopatch Mining и Крумоград Mining,
всъщност те са едно от златните ценности, нали, на компанията 4-5, които са сложени първо, от първична важност. Друга такава в опазването на околната среда, където всички, нали, казваме, че видиш ли, те имат доста голям негативен отпечатък. Да, такова е всеобщо мнение. То е така, но да. Това не означава, че те не управляват своите ресурси и не са направили огромни инвестиции през последните 20 години, така че да минимизират максимално този негативен отпечатък и след това да офсетват, т.е. да се грижат за всички странични ефекти. Огромно количество пари, мисля, че бяха между 37 и 38 милиона отчетени от, пак бих казала, Dundee Precious, без да правя само и единствено, нали, тях да ги изтъквам, защото в Асарел е същото. Те имат няколко години всяка от компаниите награда за най-голям зелен инвеститор. Имат не само някакви екологични инициативи, като тази, например, за общо почистване или видиш ли за доброволчество, а по-скоро дълбоко в производствения процес, промяна от един метод в друг метод, да. Така че качествено да се промени, нали, да се намали негативното влияние върху околната среда, влагайки електроленти транспортни, махайки по голяма част от транспорта, защото там има изключително голямо извозване на тази земна маса, са много важни до едни такива бутикови, нали, нещо, което се ми е много интересно, бутикови проекти, авангардни, посочени от Европейската комисия, като едни от най-добри 10-15 практики, каквото е опазването на сухоземните костенурки, когато имаше така след оценката за въздействие върху околната среда, имаше такова предписание, препоръка с малък риск, но все пак съществуващ на територията на Натура 2000 в Крумовград и региона. Всъщност те направиха една изключителна демонстрация за това как наистина трябва да се грижим включително и за биологичното разнообразие, с обследване, с включване на всички заинтересовани страни, с местните общности, особено екологичните организации, така че да се маркират всичките 2700 и не знам още колко костенурки, така че да се изместят самите, мисля, че над 500 бяха изместени. Наблюдавайки ги ясно, за да види, че те в новата си територия, те се чувстват у дома си, че има новоизлюпени такива, посаждане на някакви храсти, огромно количество, които да дадат храна за новите 500, нали, като местообитание, ограждайки и така, че да не се връщат. Въобще цялостна оценка с изключително голям брой конкретни мерки като план за действие, които са изпълнени, и всъщност това, което виждаме в момента, е, че освен, че имаме толкова положителна икономическа новина, каквато е отварянето на ДАТП, и грижа за най-малките, за най-дребния детайл, ушкем дребен детайл, в едно обитание, което всъщност хваща от това да има заето за хората, които до сега не са имали такава специализация и примерно години наред се инвестира, за да могат те да доучат правилната, нали, нужните за компанията, да. Умения и знания да придобият, така че да работят, да могат да се благоустроят в собствения си град, до една такава ушким незначителен, нали, биологичен вид, какъвто изобщо не е, каквото са сухоземните костенурки. Често се говори поне технологично за българските добивни компании, че са на международно ниво. Това важи ли за тяхното отношение към корпоративната социална отговорност? Аз се гордея с тези компании, защото има и по-малки, каквато за кой могат, както е Холсим, тя е международен концерн, много голям на международно ниво. Тук в България има малко собственост, както и тези големи, нали, за които говорим. Марин Батуров също е една малка компания на ушким, но всъщност изобщо не е, които имат много ясно изразено отношение към това, че минната общност, заедно с семействата, заедно с принадлежащите територии, са от изключително значение за това компанията наистина да се чувства у дома си, и обгрижването на всички сфери, включително образованието и здравеопазването, като най-важни водещи цели, защото все пак вие знаете, че за да има една устойчива местна общност, това са двете първи блага, достъп до здравеопазване и достъп до образование, високо качествено, от която всеки един човек се нуждае, за да бъде изкушен да живее, да работи в по-малко населено място. През такива, как да кажа, важни, но не толкова първо поставени на първо място сфери като културата и спорта,
През това да можеш да имаш достъп до международното знание, да може родното ти място да бъде точка, с която ти да се гордееш, нали, отбелязана не само на географската карта на региона или на България, а на и света, както беше току-що свършилото през август световно поредно първенство по тенис на маса в Арена Асарел. Реално целият свят знае, че има 7-8 такива места и видиш ли един от кръговете на този висше, не мога да я нарека точно как, да цитирам как се казва, висши кръгове в световната ранглиста. Да. Играчите, професионалните на тенис на маса се случва в Панагюрище или пък световно по фойерверки. Всъщност това са места, неща, с които всеки един се гордее, местен жител, и наистина иска и семейството си да отглежда там и там да вложи труда си, и поколенията, нали, които следват отново да следват неговия път, без толкова да се страхуват, че те, видиш ли, ще отидат да живеят някъде в чужбина и ще забравят, нали, за своите родни места. Все пак, хубаво е да кажем какво още би могло да се промени в позитивна насока. Защото очевидно полагат се усилия, има така позитивни новини, които са вързани и с корпоративната социална отговорност и като цяло изобщо около любимите компании, но може би има и някакви препоръки, да кажем, които евентуално може да бъдат направени в по-дългосрочен план. Едно от за мен важните препоръки винаги към всеки един водач, защото ако дефинираме, че минния бранш към настоящия момент е водещ бранш, е да сподели тези практики с другите браншове, за да може да ги запали. Тоест ти не можеш да се концентрираш само и единствено върху своята общност, за да може цялата икономика да расте. Така че така развити, защото те имат и бюджети, имат обучени колеги, цели екипи, които работят по темата корпоративна устойчивост и отговорност, те биха могли да трансферират това знание и да, как да кажа, да вдъхновят други браншове. От своя гледна точка, самите те полагат и би трябвало да продължат да полагат огромни усилия, за да се разбере какво се случва, какво го правят и защо го правят. Защото затворени вътре, те се умяват, нали, да употребят, как да кажа, да инвестират това знание в подобряване на тяхната среда, но много малко се разбира и все още не е толкова актуален и не е толкова привлекателен този бранш, колкото би могъл да бъде допълнително. Защото, примерно, ние бяхме свидетели на един референдум в Трън, където тази добивна промишленост биде отхвърлена. Да. И то от нормални местни граждани, които имат опасения, които явно имат, може да са смислени или безмислени, но за тях имат основани и е необходимо дълъг период на работа, на информираност, на показване, на прозрачност, така че те да могат да бъдат убедени, че това наистина би донесло положителни, много повече положителни ефекти за техния регион, отколкото отрицателни. Така че работа по популяризиране и прозрачност има все още. По отношение на препоръки, да кажем, от Европейския съюз, по линия на глобалния договор на ООН, има ли нещо, което така може да бъде донаправено тук? Аз лично се надявам, макар че за голяма част от най-важните базисни изисквания, каквото е безопасни условия на труд, каквото е опазване на околната среда, имаме доста добри политики. Много се надявам тези компании да продължат все по-силно да инвестират в веригата за доставки. Защото на една такава площадка не работи само компанията, която управлява, например, рудника. Работят десетки, по някой път над 100 компании, които са много по-малките и нямат тези ресурси. Това означава, че имаш 20 човека, 40 човека по поддръжка. За тях тези норми и това спазване като философия и като инвестиции изисква много повече усилия, отколкото за една голяма компания, където имаме обособен отдел опазване на околната среда, отдел комуникация, отдел човешки ресурси. И всъщност е време тези големи компании, не само в минната промишленост в България, да обърнат внимание на всички свои доставчици и да им подпомогнат така да изградят своите системи, че да подпомогнат включването във всяка една по-голяма инициатива, за да улеснят своите подизпълнители, защото иначе, пак повтарям, много е трудно да бъдеш доставчик на една голяма компания, изисква ресурси, не всички ги имаме. Излизайки наистина от темата за добивните компании, поглеждайки изобщо като цяло към българските компании, това ли е един от големите, така да се каже, нещо като препоръка, която може да бъде направена, и какви други евентуално препоръки може да бъдат осъществени по линия и на включително и на корпоративната социална отговорност? За мен е много важно да осъзнаем, че вече 20, почти 30 години наричаме това наше състояние в преход. Според мен вече сме излезли от този преход.
особено икономическите субекти, които са активни и които виждат, че имат успех на пазара, че имат успех измежду кадрите, т.е. съвсем спокойно привличат млади, ентусиазирани, надъхани, вдъхновени и можещи работници в своите предприятия, да започнат да разширяват кръгозора си 10 години напред, 15 години напред, 20 години напред, което означава неизбежно, че темата да си устойчив и да си отговорен излизат на първо място. Защото ако все още мислим краткосрочно една година или две години напред, тя винаги седи, ако има печалба, ако имаме време, ако има човек, ще направим нещо. Напротив, то трябва да влезне тази философия в ДНК-то на менеджмента, в една от целите, позиционирана на най-високо ниво, за да може ясно да се види, че това води до по-голям дългосрочен успех. Тази дългосрочност или тази перспектива я искам да я видя във всички браншове, не само в един или в два. Първо и на второ място, едно последно проучване, което правихме с колеги от повече от 20 държави, ясно показа, че корпоративната социална отговорност или каузата, за която младия човек търси да работи, е една от неговите водещи причини да поеме едно работно място или друго. Тоест новото поколение, да, което идва, не би си позволило в такъв задоволен свят, какъвто е нашия, западно-северния, и в такава икономика, където ти имаш голям избор, има глад за кадри, пък кадрите имат избор, къде да започнат своята работа, всъщност да нямаш такава ясна политика. Не една инициатива, не една кауза на Коледа. Трябва да бъде комплекс. Нямаш, точно така, да нямаш политика и да нямаш целенасочени няколко процесни действия, които да показват, нали, тази твоя политика в реални дейности, реални инициативи и отчетност, нали, към заинтересованите страни по темата. Разбира се, добри примери имам доста в България, но така всеобщо нивото какво е на разбиране, понеже споменахте да влезе в ДНК-то на менеджмента. Доколко е влезнало в ДНК-то на менеджмента? Има още какво да се желае, особено в тези, които наистина не виждат дългосрочна перспектива за своите, за своите компании. Това е, отвориш ли страницата с корпоративната устойчивост и отговорност и нейния набор от теми, ти неизбежно увеличаваш перспективата си, т.е. почваш да вярваш и да инвестираш в бъдещето на компанията от една страна. Но от друга страна, на мен лично много ми се иска да видиме и едно по-будно потребителско общество, което да стимулира точно това поведение на компаниите, защото ние знаем, че всяка една компания, когато пазара реагира, тя през цялото време, ако следи и някой е важен, то това е клиента. Се нагажда спрямо очакванията. Винаги. Ако клиента реагира положително, ако той даде своята обратна връзка към това, което инвестира компанията, като подкрепи нейните продукти, ние ще видим много по-бърза трансформация. А клиента, според мен, в България е достатъчно буден. Просто има нужда от повече разяснителна информация и да така ясно разграничаване вътре в себе си, кое ние наричаме greenwashing или social washing от една страна и кое наричаме истински инвестиции в областта, дали в местните общности, дали в околната среда, дали във всичко вкупом, нали, наречено корпоративна социална отговорност. И въпреки всичко, тенденцията, можем да кажем, че все пак е положителна. Тенденцията не е само, че е положителна, но имаме качествена промяна през последните, бих казала, 7-8 години. Общо взето, откакто влезахме в Европейски съюз, може би някакъв, да, момент на... Да, имаме и мултинационални компании, които наистина осъзнават важността да инвестират и те в дъщерните си компании, нали, не само някъде в Швейцария или в Канада, да имаме компании майки, които, видиш ли, са социално отговорни, спазвайки техните законодателства и норми на социално лицензиране, ако мога така да кажа. Пренаси се от майката към, да, по-малките компании, защото наистина има такива впечатления от хората, че едни са правилата тук, други са в други държави, говорейки за едни и същи компании. Вече не е така. Ние сме от тези правила, може би не навсякъде е така, но в България правилата са еднакви и за майката, и за дъщерната компания. Много благодаря, доктор Марина Стефанова. Позитивен финал. Ще продължим да си говорим по тази тема, разбира се, отново, тъй като е така, можем да кажем, много важна и ще става все по-важна, както чухте от самата госпожа Стефанова. Толкова с тази част. Сега следват новини, след което се връщам отново в студиото.